Здравейте, приятели, и добре дошли в новия влог. Сега сме на метро. Ще ви покажа какво купуваме. В момента плащаме нещата и ще се включа направо от Jumbo. И ето, както ви казах, се включвам от Jumbo. Ще купим кабел такъв. Ето кабел за iPhone. Преместваме се на стоперите за врата. Купуваме ги. Кокъл на кучето ни. Едно червено сърце Love is in the car. Взели сме това сърце, защото наближава Свети Валентин, деня на влюбените. Best Foods Lotto Mega Nuts. Захарни заводи, сладки времена, халва слънчогледова. Току-що си тръгнахме от Jumbo и сега отиваме на мола. Ето, включвам се от Мап Стара. Ето, вижте какво ни очаква на масата. Картофи, сокове, картофи, KFC, това и така нататък. Сега ще се преднавечеряме хубаво и след това ще се включа. Пътуваме в къщи, вече се прибираме. Само че тук вали дъжд.
Ето да ви покажа светещия таван на колата. Надявам се да се вижда на камерата. Ето вижте вкъщи какво ни очаква на масата. Картофки, сок и топла баница. И това е за днес. Вече сме на следващия ден. Сега ще ви покажа къде отиваме. Ето това е мястото, където ходя на уроци по пиано. Вече след обяд готвим леща. Както чувате, моята баба има работа. Не се спира, не се спира и не се спира. Ето лещата вече е готова. Ходихме на Калфан след пяното, купихме си каквото ни е нужно, прибрахме се и за до вечера имаме леща. Тук има някакви... За съжаление не им знам имената. Ако някой им знае имената, да ми напише в коментарите. Ето за вечеря вижте какво ни очаква на масата. Чери домати с леща и от едрозърнестия хляб 4 филийки. Така, преди да свърши видеото, искам нещо да ви кажа. Ще се радвам да ми напишете коментар, да харесате видеото, също така да се абонирате, да натиснете камбанката, за да може YouTube да ви изпраща известия, щом кача ново видео. Сега ще видя влога дали е дълъг или кратък, като монтирам видеото, но другия път ще се постарая влоговите да са по-дълги. Чао, чао и до следващия път!